Ай, тури го ти иде. Тук ти. Дай на Рана главичка. Дай на мама. Дай на мама. Рано. Дай за на Рана главичка, дай. Дай на Рана главунка, чакай. Я дала му. Той дали на някой един ден иска да му сложи и се изработи. Паня, бе. Не мога мачкаш. Не, това не се иде. Дай мама да тури на главичка. Дай да тури на главичка. Рая, виж. Те е свирката. Ох, чакай. Чакай, закачих малко. Ще го скъцам. Чакай да видя. Не, сега сме. Рая, деца. Ай, на мама. Малко го е страх тая ти. Той обича повече шапката. Гледай шапката, Рая. Гледай шапката. Не, какъв беше мирен дядо. Апа! Махне, Рая, махне. Дай туре на мама на главичката. Дай туре на мама на главичката. Чакай. Опа! Дай да туре на мама на главичка. Дай. Опла! Ох, чакай, че падна. Падна. Я. Ай. Опала! Браво на Райан, браво. Искам да го скажа. Виж,